разказът, който започнахме на предната конференция, ще бъде продължен с финалната част. И то по-точно, психологическа разлада и чето трайна мотивация. Само това ще ви покажа само за себе си. Кратко изпозе изложение днес, че наистина става понятно за какво става, но се вижда колко много време ще ти бъде необходимо на теб умния човек. Цял живот да се развиваш, трупайки звания и експериментирайки. Ето как ще на тази част да сте разговорът на тезка, като предварително ще съобща, утре аз ще работя с всички три групи, там ще бъдат заверявани студентските книжки. Следователно това нещо ще бъде направено утре. Вие вече днес може да мислите и утре да уточним с една група, кои да бъдат датите, в които вие желаете да имате консултации и да се приемат работите за оценяване до края на месец юни, до 30 юни. Там свършва лятната допълнителна сесия. Тоест, това ще бъдат нещата, които утре ще направим. Включително утре ще отговарям на всичките въпроси, които ще зададете, отнасящи се до семестралната работа. Всеки един пита за себе си. Какво знаят другите? Е добре, важното е вие. Какво виждате като изпълнение на своята творческа работа? Това не е домашно. Това е първата ви много сериозна, индивидуална творческа работа. Ето с какво ще започна моя разказ. Вие вече знаете, че на изборите във Франция Чичков и Николас Саркози си отиде. То се очакваше. Има много интересни перипетии. Аферата с Строс Кан, президент на Световната банка, който щеше да бъде кандидат президент на Франция, но фактически се зададе изгра в лицето на Олан, който е нов президент на Франция. Няколко месеца по-рано, на среща на големите индустриални страни, президентът на Турция Еркан се обърна това пресата от Тази към Николас Саркози с препоръка да получи пълните своя комисия. Какво се крие за това? Аз не искам да разказвам, но фразата сама по себе си да получи добре какъв е от изхода в исторически контекст е много ясен. Що се отнася до споменатата вече лично. Тя няма да ни интересува. Тя е вече много голямата история. Въпросът е, можем ли ние като представители на тази общност живеща тук да сме наясно какъв е нашия произход. Защото той ще определи до голяма степен на нашето бъдеще. Искам да започнете да мислите. А ние като хора, за които не се отнасят нещата, но да наблюдавате само факт. Тогава моят разказ ще придобие следващата форма. Четирите пласта на човешката психика по моделите на Карл Густав Юнг. Лично съзнаване, запаметено тук. Лично несъзнаване, запаметено тук. Колективно несъзнаване. Натрупало се в хилядолетия. Ето колективно несъзнаване. Не може да се променя. До голяма степен всеки един от нас, живееш тук в тази част на света, е моделиран, е премоделиран, предварително моделиран. Благодарение на традициите, посланията, психологическите позиции, гадване, приказки,
морал, естетика и така нататък култура на хората, които живеят при нас тук. Това не мога да променя. То предопределя модела на моето поведение. Тогава да погледнем и моята покана е не да вярвате в нещо, което аз ще разказвам, не, не да е малко, би било просто значение, но погледнете историята на своя народ, ако се участва в теб. Възникла е държавността в 681 година. 1014 година държавата върви в упадък и става род. Някъде това първо българско царство, трябва от 33 години, се е случило нещо, което едва не оправдано от днешна позиция. Покръстването, лишаването от станцизъм, Борис убива и собственици син Владимир Ръсата. Физически го унищожава. А и сега се говори, че исторически най-точният календар, създаван на Земята, е създаден от древните българи. Аз не говоря, издигайки национална кауза, това добре отбелязвате. Отбелязвам само някакви факти. 174 години тази страна е род на Византия. Ще дойде време. И преди да се отиде, преди три десетилетия, българският поет Андрей Гергов ще каже: Византия е силна и лукава. Ти няма да преземеш Цариград. Но ако забиеш когото си в нейната врата и кажеш, че си нейен враг, ти ще победиш и ще имаш своя Цариград. Питам, къде ми е Цариград? Възстановява се държавата отново. Второто българско царство трае 211 години. И върви към упадък. Преди падането ми от отоманско робство. Да, това се превзема. Славият винаги го превзема. Обърнете внимание. И славият никъде не е уважаван. Както и просек. Това царство не трае дълго време и дори при упадъка му България е била разделена на 6 царства. Кому е било нужно това? Потъва за 482 години. Загубва се това, което е фактически важно. Суверенитет, това не е курс, който да проповядва ревизия. Тук става дума за психологията на хората, които живеят тук. И не се отнася само за една народност, а за хората, които са живели тук. Ето колко дълъг период. Какво ни се е случило тук? Тук някъде хората вече са направили първите университети в света. Още тук, във времето. Създали са култура. Занаяти, изкуства, поезия, всичко онова, което формира гражданското общество. Швейцарците и днеска казват, ние градим от 7 столетия гражданско общество. Питам, замислили ли сте се дали ние имаме гражданско общество? Няма. Каквато е форма на бъдете? Няма. Разпокъсана общност. А в разпокъсната общност тълпата хората са 4 пъти загубили своята реална сладост. Ето и третото царство, ето Високо и ето това, което сега наричаме преход и очакванията на всички, че този преход някога ще свърши. Това до тук не беше и идеологическа, и политическа кандарма. Крайна сметка мен не записва.
Аз знам какво говоря и не се притеснявам от теб. Но това са въпроси, на които вие трябва да си отговорите. Защото сте живи. Трябва да повярвате, че сте живи. Изправени пред долата на своите завоеватели, ескимосите от Гренландия, изправени пред растра, казали на датските завоеватели, не ни убивайте, ние сме живи, съвсем живи. Живи ли са хората тук? Или тук има зомбета? Хора, които не могат да мислят самостоятелно. Някой трябва да им каже какво да мислят. Някой да ги програмира. Или пък те да кажат, това не се отнася за мен. Как да не се отнася? А за кого да се отнася? Първата година на новото хилядолетие написах тази книга. Има голямото щастие, че мога да я напиша, тъй като 10 години гледам какво става държава. Последните 10 години на миналия век. Видях 4 неща. Първо, ние създаваме хаос. Второ, ние не умеем да управляваме добре. Сме пълен провал. Трето, ние не използваме интелектуалния си потенциал. И четвърто, ние не можем да действаме холистично и синергично и не си изграждаме гражданското общество. Ние чакаме някакъв вожд. И той се преква. Винаги, когато има мърша, има и лешояни. Ето какво се случва. Или може да се случи, ако не се наемаме с твърдение. Подивяване. Синдром на социална патология. Подивяването не е ново явление в човешката природа. Има хора, поколения, народи и държави, над които виси аурата на подивяването с безброй уродливи симптоми на тази социална патология. Първо, това е аурата на индивидите, които не могат да организират пристойен живот. Най-често те са живели деспотични тоталитарни общества, с проявление доминирани от отрицателна психическа енергия. Второ, пречи им регресивната пустота на далечните им предци. Някаква обреченост от колективното несъздаване като иманентен присъщ и инвариантен непроменлив компонент на човешката психика. Това, което разказвам, може да има още една трактовка. Ако приемем, че поколенията се разминават през 20 години, тогава може да видите каква е генеалогията на едно поколение. С неговите предци и фактически нашия живот представлява преход от една в следваща група. Ако съберем в тази момент всички поколения, ако погледнете тази картина, ще видите. 3 часовника са пускани. Разсъждавайте така. 1878 година спира часовника на родското мислене, започва ерата на свободния човек. Септември 1944 година спира часовникът, започва нова. 90-та година спира часовникът, започва нов и ако погледнете, в първият цикъл само 3 поколения са живели. Бил е достатъчно устойчив. Във втория, 2 поколения, в третия само 1 поколение. А генеалогията казва, когато се предава потомствени качества, т.е. свързано с формиране на колективното несъзнано, са необходими като минимум 4 поколения. Може в един род, в една общност, традициите да се приемат и да се развиват, да се създават кланове от хора, които се занимават с наука, с изкуство, с право и така нататък.
Тази приемственост създава предпоставки за развитие на добро гражданско общество. Пълен хаос. На този фон, наситен с психологизъм, ще изложа някои идеи, защото ако тук помислите са по-мрачни, искат размисъл, вие ще бъдете заставени до голяма степен да се справите с тези проблеми. Не по внушение на някого, а от потребност. И се връщам към намерението да развия пред вас една тема, която традиционно наричам безсмисленият разговор. Ще остана при същото заглавие. Един безсмислен разговор. От този момент нататък моята мисъл ще се плъзга по различни психологически аспекти, които са толкова разнообразни, че още самото начало ще бъде видно. Да започнем тогава. На човечеството са много по-необходими добри хора, отколкото велики хора. Каква е формулата за добър човек? Счита се, че има елементарно толкова. Да стана добър човек, няма методика, няма ясен път, по който трябва да вървя, но има две крайни цели. Едната е мъдрост и другата е предвидливост. А мъдрецът, както казах, е човек, който винаги се съмнява и в собствената си правота, затова се оказва почти да ги прави. Мъдрецът е този, който не е по-умен от другите, но взема решения такива, които най-често се оказват правилни. Цитирам Ли Куан Ю, патриарха на Сингапур. Направете държавата си като Сингапур. Не правете по някакви псевдообразци. Намерете модела. Създайте модел. Имате право да искате това. Не да го искате, да си го вземете. Който иска да получава нещо готово. Ето един от хората, считани в епохата, 20 век, най-добрият човек на тази планета. Когато в града, където той живее в последните години от своя живот, Принстън, направи анкета. Защо обичате професор Айнщайн? Хората отговаряли, аз нищо не разбирам от това, което той е казал. Тоест от теорията на относителността. Но един възрастен човек покорил всички, като казал, знаете ли, когато мисля за професор Айнщайн, аз не се чувствам сам. А на вас ще ви трябва тази увереност, когато вървите в живота си, да знаете, че не сте самичът на пътя. На пътя, по който се върви напред. Ето думите на шефа Тенсинг Норгей. 1953 година. Едмунд Хилари. Нова Зеландия. Почина преди няколко години. Заедно с шефа се качват за пръв път на Монт Еверест. Но това да говори, че не е Хилари, а именно Тенсинг. Но Тенсинг до края на живота си мълчеше по тази тема, защото неговата роля като шеф е да бъде номер две. Но той е бил по-силен физически. Живял е там, кален, адаптиран. Тогава, ако си велик, бъди велик. Не помагай и на други да станат велики хора. Ако има смисъл да станеш велик,
за да не влезе в противоречие с първата мисъл, а тя беше на човечеството. Са много по-необходими добри хора, отколкото велики хора. Кой е демонът, който до голяма степен може да отговори на феномена аз тук, на моето тело? Ето думите на Теодор Адорно. Защо са изчезнали неандерталците? Неандерталците загинал, защото в мозъка му липсвало нещо. Мислял само за своето оцеляване, бедът се съобразява какво става много. Бил егоистичен, агресивен, бърз и падал в ям и не могъл да се владее и контролира. Аз си признавам, че когато чета тази мисъл или я предпочитам, хващам себе си, че съм неандерталец. За вас не зная, но аз съм неандерталец. Тъп, озъбен, агресивен, няма начин да ми отговоря на всичко. Аз всичко зная. Но съм неандерталец. Тук следва един разказ на Ери фон Денекер. Няма да го чета. Ще го преразкажа кратко. Ери фон Денекер е човек, който няма университетско образование. Учените са го считали за дилетант, но по съвременните преценки дилетантството не е лошо нещо. Напротив, дилетантът може да бъде експерт. Само, че не е признаван от своите колеги и не трябва да има малодушие. А това е човек, който е направил забележителни предположения, подкрепяйки ги с изследвания целия свят, там където има останки от миналото, които говорят за това, което ние не можем да обясним. Търсенето на отговор, къде е живяла царската царица, за която цар Соломон има големи интереси и предпочитания. Той отишъл в Йемен. С намерение да посети град Байнун или това, което останало от него, и да търси къде са останките от това, което е било. Мястото, където управлява царската царица. В Сана, столицата на Йемен, той търси пътеводител. Сключва договор, че му трябва кола и преводачи за следващия ден. Преводачът трябва да знае английски или още 5 езика, 6 езика. А през останалото време той разказва какво наблюдава. След обяда в Йемен не се работи. Всички дърчат ката. Това са зелени листа от някакъв храст, от което се затъпява, т.е. наркотик. И всички гледат с изцепени като билюри очички. Пълна парализа. И сега, и сега. Катата се дърчи, като непрекъснато се вкарат още и още листа и в устата се образува една огромна топка. Тя не се гълта, не се изплюва. Само се увеличава нейната маса. Договорът бил сключен. На следващото сутрин в 6 часа колата и преводача трябва да чакат пред хотела. Подписали договор. И той каза, в 7:30 най-после колата пристигна. Като в България. Преводачът, ухилен с костюм и свъртовръзка, не знаеше и дума на нито един от шестте езици. Той знаеше само арабски. Въпреки, че има договор подписан. И картончета, на които пише, как си, здравей, е на колода от картончета. И най-после остава да пита преводачът и водачът, знаеш ли къде е Байнун? Ери Денекер пише, че се е досал, защото той го взел да го води там, а он го пита къде е. Колко объркана работа, като в България. Аналогиите са много неприятни, но не можеш да се скриеш от тях. И не забравяй, когато си така, нито те уважават, нито те обичат. Сега една картинка, на която е изобразена лястовица. И ще ви прочета. Това е извадено от автобиографичните бележки на Джероламо Кардано, гениален учен.
от ранното средновековие. Аз приех като своя Евгена Лястовичка, тъй като считам, че тя олицетворява в мое отношение собствените ми драги привички. Тя не причинява на хората никаква вреда. Не избягва да живее в съседство с бедните, постоянно е сред хората и все пак никога не се поддава на обикновяване. Живее в семейство, но запазва свободата си на движение и не се приобщава към ята, подсважда с песните си душата на стопанина дума, където е внесла и не пронася робство. Ето един дълъг пасаж от есетата на Ели Фор, отнасящи се до творчески личности. Аз мисля за съдбите на повечето майстори, така различни, но в които почти винаги се открива настървение стремеж да прекорят, да прекосят живота от край до край. Ако ще ви да му дадат от своята плът, ако ще ви да откъснат от неговата, за да следват някой призрак, който се разсейва, що го докосва, а обеби ли, приема ново, определена форма, все същата и все нова, която ни дава, който докато не се е обладали за какво трябва обвинение и за още едно лечуване. Мисля си за Гирал Найо, обременен с челите поръчки, никой не смогат да се справи с работата си. Как мечтая да покрие с стенописи всички стени на творенци? Мисля за синьорели, който се вича трупа на своя син, за да го изпише. Гълта сълтите се отзват със свито сърце, тързат от творческа треска и от мъка. Мисля за Тинторето, който живее в постоянни родилни мъки, затворен ден и нощи, като живописи от слабия си тип на филет, за да не се има настига и църкви с неспокойни фигури, които не преклонно прокълнават и него. Мисля за Микеланджело, заключил се в Сикстинската капела цели 34 месеца, с хляб и стол на вода, излиза звънитайки на въздух, измърширал, изчерпан, застрепено се предава. Мисля за Румен, чето колосално творчеството цепи, жълта като корабен нос, от чието блясък, посланнически мисли и влюбвания са само пяната от водата празразят него. Мисля за Рембрандт, който ви оставя всичко, успех, приятели, богатство, разбираемата за всички за описа. И оставя да се наследят в дома на разорението, мизерията, а и пиянството може би, защото един ден открива себе си един област на света, който прилича вече само на него самия. Мисля за Посен, мисля за Гоя, за Гро, мисля за Сезан, мисля за Кокосая, старецът Луд по рисунка, уверяващ, че на 110 годишна възраст ще може най-после да даде живот на такава точка, на такава линия. Кокосая. Славата и гордостта на Япония. Кокосай не пие вино и трябва да търпи подигравките на своите приятели, художници и литератори, владеещи изкуството на весенето и разлуката. Но лудият по рисунката няма време да изтънчава косовете си и да се похваля. Понякога по сандали и наметна със слави на Рогоз, като отива на сбирка с художници, което се става с. Седенът като шика, но той започва да рисува и всички познават гения Кокосай. През 1848 година той напуска Хонджу, за да се заседи на известно разстояние от там квартала Асакуса. Там на следната година заболява. Той желае горещо да отсрочи смъртта си, да поживее още няколко години. Ако небето би ми дало още 10 години, казва той, после се поправя. Ако небето би ми дало само още 5 години, ще мога да стана истински голям художник. Малко преди да умре на 10 май 1849 година, той съчинява следното стихотворение. О, свобода, красива свобода, когато ще се разхождат сред вредните поля, само като душа, освободена от тялото. Умрето е последното пожелание на Кокосай или по-скоро съжалението му, че бива прекъснат работата си тъкмо, когато е на път да стане истински голям художник. Да се съпостави с знаменитите думи, казани 15 години по-рано, предборно 100 изгледа от Фуджиама.
Още от 6 годишна възраст имам манията да очертавам формите на питерите. Към 50 годишната си възраст бях публикувал безкрайно много рисунки. Всичко, което съм създал преди 70-та си година, не заслужава внимание. Едва на 73 години аз разбрах приблизително структурата на истинската природа, на животните, на тревите, на дърветата, на птиците, рибите и на насекомите. Следователно на 80 години ще се напреднал още повече. На 90 години ще проникна в тайната на нещата. На 100 години ще стигна сигурно степен равно на чудо, а когато бъда 150 години и точката и линията, всичко ме ще бъде живо. Искам от тези, които ще живеят колкото мера, да проверя дали ще удържава думата си. Писано на 75 години от мен, наричан някога Хокусай, а днес квакелочен стареца Блуд, Борисон Кардан. Два сонета от Шекспир. 126-ти ти, Монко мой, ти властваш все така над времето със златна сърцата ръка и растеш с моите загуби на сили, стремление, ти разцъпваш мили. Природата изтребва твоя свят, но връща вечно твоя ход назад. Чрез теб доказва своето умение да ражда и руши заради лечение. Към нея доверчив не дай бъди, ласкай тя, но вечно не щади. Ще дойде ден и ти ще си явиш да искаш сметка и да заплатиш. И 77. Стъклото старостта ще ни покаже часовникът от литащия час. Но някой ред от нас ще ни разкаже неща, мечтани от самите нас. По бръчките в това стъкло правдиво, пресмятаме изминатия път. А в стария часовник търпеливо минутите към вечността текат. Вложете в някой лист това, което едва ли паметта ще се бъде. С този плод от късното сърцето ви чака среща някога, след дни. Както е лист попаднал от слуки, за нас е често пълен с полуки. Робърт Бърнс, Финдер, кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финдер. Върви си, всички успяха от нас. Не всички, каза Финдер. Не знае как си решил. Реших се, каза Финк. Ти май си нещо наумил. Май нещо, каза Финк. При тебе, ако дойда вън, е ладен, каза Финк. Нощта ще минем и без сън. Ще минем, каза Финк. При мен да дойдеш тук, виж, да дойда, каза Финк. До утре ти ще престоиш. До утре, каза Финк. Веднъж да минеш моя прах, да мина, каза Финдер. И утре знам, ще тропаш пак. Ще тропам, каза Финдер. Ще ти отворя, ала чуй, отваряй, каза Финдер. Ни дума някому за ти. Ни дума, каза Финдер. Пабло Неруда, лауреат на Нобелова награда за литература. Като 20 годишен, пише следното стихотворение, Дрез гъбина. На количество от твоята отрога едно дете печално, като мен ми гледа. В живота за плантално родите младите мовени ще се стреми животите да се закотви. За тези ръчи са дъщери на твоите ръце. Ще се стремят ръцете мои да навива. И през очите му разкрити на земята, един ден в твоите очи сълзи ще видя. Не искам аз това дете любима. За да не ни съпътва нищо, нека нищо не ни сърца. Ни думата окаяща на твоите куси, ни отлив, като думите ни сързиха. Ни празника на любовта не отпразнуван, ни до прозорци на лъбоките ти водни. Обичам обичта на смелите моряци. Целува и си заминава те. Едничко обичта не оставят. И не допрождат с този път. Една жена на всеки пристан чака. Целуват и си заминават те. И в някоя безлунна на трилото на морето
си ляга със смъртта. Обичам обичта, която се подеде на хляб, целувки и ведро. Любов, която може да е вечна, може да е сам миг. Любов, която иска да е волна, с много горе за любов. Боготворена е, когато тя се приближава. Боготворена е, когато си отива тя. Не се омайват вече моите очи в очите твои. Не се успокоява вече с тебе моята скръп. Но на където да тръгна аз, ще нося твоя поглед. И на където тръгнеш ти, ще носиш твоята скръп. Бях твой, бе моя после. Заедно забивам ти твоето, където ми бе любовта. Бях твой, бе моя. Ти ще се на този гръл, който обича и ще бере предъвно всякото от мен. Отивам си, печален съм, но винаги съм бил печален от твоите прегърки да лепе, не знам. От твоето сърце едно дете ми казва Бога и него, него с Бога казвам аз. А когато Леонид тръгва със своите най-богослови войски последната преграда пред Атина, за да спре войските на Ксеркс, и знаеки, че оттам връщане няма. На жена си, която го изпровожда, за която той счита, че се вижда за последния път, той казва: пожени се след мен и роди син, който да прилича на мен. Свеши десен. Самото пътуване на кон и спустите пътища от мората, която се приведе, всичко блестеше в мълчаливата ми младост. Вършилбата на жилкото, обе се връща, се извършваше все още с коле. Жълтата слама се трупа на подплатени плавени. Една лесовци бяха странно тени. Рошени ме връзнати по риза и с револка на кръста мъжете бяха почти да ги опръскани с масло и кал, покрити с пляна или изблокани до кост от дъжда. Бащи, синове, племеници, братовчери, всички бяха излети такъв от един същ кожа. Прекараха цели часове по мотора на страната карта ми вършачка. Не бе за към дълги работи. Всичко вземаха на подпив, освен когато се караха. Стигаше се до разправи и разделяваха се като морска стихия, опосушаваха всичко. Бяха истински жители на граничната област, когато страшно ми допадаха. Аз, хилаво и бледно учениче, се чувствах съвсем нищожен до тези неумолими варвари, а те не знам защо ме обявяваха с нежно внимание, като никой друг. След печенето, китайните и наредна от ленив слънцето и жито по страшно море, трябваше да се мисли за спане. Семейните и двойките легнаха на земята в лагер, заграден току-що избичани дъски, а ние, младежите, трябваше да спим край самия харман. Там се издигаше цяла планина слава, а в нейната жълта мекотина можеше да се приюти цяло цяло. За мен всичко беше свързано с уяване от дом. Не знаех какво да правя. Поставих грижливо обувките си под един навет житна слава, която щеше да послужи като изглава. Съдрякох се, увих се своето пончо и се мушнах слава. Легнах далеч от другите, които обикновено и в хора започнаха да хъркат. Дълго време лежах по кратко с отворени очи с лице и ръце покрити със слава. Нощта беше ясна и пронизващо студена. Нямаше луна, но зените изглеждаха току-що измити от дъжда и след слепия сън на всички оставени, трептяха на дъждо на сякаш само за мен. Будни. Неусетно заспах. Стрекна се по едно време, почувствал, че нещо се приближава. Непознатото същество се движеше под прикритието на славата и настъпваше към моето легровище. Оплаших се, а то напредваше бавно. Чувах как пукат сламките, смачкани от неизвестното създание. Цял настръгнах и в очакване, не трябваше ли да стане и не се извикам. Останах неподвижен. Чух напрегнатото дихание много близо до главата. Изведнъж една ръка се протегна към мен, едра ръка свикнала на труп, но все пак ръка на жената. Премина по челото, очите по цялото лице. След това една жадност, това се влюби на моята и тогава почувствах как по цялата ми дължина се притисна тялото на жена. Колко мъжно е да се любиш в планина от слава,
където се бяха заравили 7-8 други мъже, мъже, които успяха за нищо на света не трябваше да бъдат събудени. Но няма невъзможно неща, макар и сцената от безкрайни усилия. Малко по-късно непознатата застави за веднъж до мен и аз от съвсем понятна тръска започна да се измъчва. Скоро ще се съмне, мислех си. И първите работници ще намерят изтегнатата до мен на храна на гола жена. Но и аз заспах. Когато се събуди протегнах от плаша ръка, намерих само топло празнина в сламата. Нейното топло отсъствие. Малко след това съпя птица и огласи цялата гора. И свири свирка на мотор, мъже и жени започнаха да шепат и стоват край кармана. Започваше воденето на машината. Обядвахме на сами около дългите палки. Докато се хранете, търсех крадешком да разбера, коя от жените би могла да бъде нощното ни посетителка. Но и те бяха много стари, други прекалено слаби, много от тях бяха девойчета, тънки като сърделки. Търсех снажна жена, седри гърди и дълги хрипки. И заднъж се появи една сигурна, която носеше твърче, печено месо на мъже си, един от ернандовците. Можеше и да е тя, който е гледал от другия край на маста, стори ми се, че хубавата жена с дълги плитки хвърли към мен бърз поглед и ми се усмихна едва забележено. Изпитах чувството, че тази усмивка става все по-голяма и по-дълбока и че се развива под самото ми тяло. Трите молитви на Николска Сандакис. Лъб съм в твоите ръце, Господи. Изпани ме. Иначе ще промия. Не ме преизпълвай, Господи. Ще се счу. Преизпълни ме, Господи. И нека се счу. А това е Варлам Шаламов. 17 години е била католик, без да знае защо. Той разказва как са това на мъртвите с стотици, с хиляди, като трупи. Далече на сега. Прочетете Лев Разгром, да разберете повече историята. Как приятел бива осъден от свой приятел, председател на Върховния съд на тогавашния съюз, за 10 минути, на 10 години затвор. Че нещата се случват по друга перфидна форма и сега. И сега, с тази дата. Ето нещичко казано от Варлам Шаламов, който се връща от католика и няколко години след това умира. Да, чужд живот живеем и вълнувам, припряно и съд болно изживял. Така се уморих да го рисувам в неясни стихове. Объркам да. Аз знае, че зад гипсовата маска се крият от деня и от нощта, чертите на лице с природни краски, и на една засрана мечта. В молитви, в жалби, в клетви за доверие, те малко своя влага днес човек. Те бяха дарена прещастлива ера, магия на един от мимо век. А утре нашето хилово потомство какъв завет ще наследи от нас? Лъжи и устави за вероломства? Страхливо битие и сън за власт? Не, няма да оголя своята тайна. Не бих открил лицето си и днес, което сигурно съвсем случайно не се превърна в образ на мъртвец. Като муха се мъча в мрежа от късна паяжинато, но кой ще смогне да я свежа, да я разкъса с умрук? В дълбой се спая канибализъм. Но се опитвам да приглиза през паяжинато отвора. И умъртве наполовина, трептя наполовина пак и се опитвам да бъдеше опасително край. Нали човешки пръст пред време ще смачка мрежата и мен и на небето ще не вземе тъй както съм посъкретен. На този гол планински връх стърчат скалите цели в мъх, които вятър сплочат строк 100 имена за памети. Да ги чете след време Бог, когато се охрамоти. Какъв е нашият идеал за обучение на дизайн?
Дизайнът на проекта Култура на Лондон. Той стои между два феномена. Наука и изкуство. Не е смесица от едното и другото, а е просто интердисциплинарен феномен. Възникнал на границата и се е направил място между науката и изкуството. Дизайнът на следващите столетия ще бъде дизайн на знание, на много знания, на един лауреат на Нобелова награда, Капицър, който 14 години е бил в Кембридж, като дясна ръка на великия Ернест Разънфорд. Един учен, който има своето велико място в познанието на 20 века. Самият той казва, че добрият инженер, като мисълта е от средата на 20 век, а тогава дизайнът е бил в повечето случаи дело на художници и архитекти, т.е. не е бил още формирал се сериозен социален феномен. Думите на Капица. Добрият инженер, а ние ще допълним дизайнер, защото това ще бъде титлата, която ние ще получим, като приключите своето обучение. Инженер-дизайнер. 25% добрият инженер-дизайнер трябва да бъде теоретикът. 25% трябва да бъде художник. Самият Капица казва, машината не се проектира, тя се рисува. Тя започва с рисунките. И свършва с тях. Още 25% това трябва да бъде изследовател. И още 25% изобретател. А времето, в което живеем, не е еднозначно казано. Ние сме в епоха на постиндустриалното общество, икономика на знанието. Тук ще си позволя да кажа, че да се киприш сега, че не знаеш знание, все едно е да търсиш и да гледаш бъдеш по-толкова крив на корона. Толкова колкото може да види човек през него, толкова бихте могли в една такава динамична епоха да пресчитате на голям успех. Причупете в себе си. Причупете в себе си робството. Да не робувате на представи, че всичко знаете. И учете цял живот. Тогава ще разберете смисъл на всичко онова, попаднало в този клас. Психологически нагласи и мотивация, за които говорите. Подвата Капица уточнява, че не е обязателно 25%. Това са примерни съотношения, но общо взето, както да правим, според тема е именно така. Никос Казанзакис, лауреат на Нобелова награда, създаде книги, които разтърсиха Гърция, църквата, вярата. По-своему скандал в християнския свят, за да бъде отлучен. Е, отлучили са го. Обаче някой герой, Алексей Зорбас, известен като Зорба Гъркът, пресъздаден на филмова лента от великия актьор Антони Куин. Актьора, за който казаха, никой режисьор не му даваше указания как да играе. Той просто беше пред екран на себе си. За да свидиш на Сантури, мисълта ти трябва да е Сантурито, а не някъде другето. Популациите тук страдат от липса на концентрация и фокусиране върху обектите и проблемите, с които се занимават. Блуждаят наоколо. А трябва да се концентрираш там и изключително. Ако трябва векове наред. Да, знам, че човешкият живот не е толкова продължителен. Нека това да е едно, една хиперболика. Това са емоционални
Но базирани върху реалностите на живота, наставление към преподавателят, който обучава, как трябва да обучава и какво той трябва да изисква от студентите си. С доктор Узунов ние през декември 2011 година излезохме за пръв път в една 4-часова беседа пред млади преподаватели в Русенския университет. Разви този модел с множество примери. Приятно е да отбележа, че отзивите за тази беседа са много положителни. На вас ви трябва учители, които ви обичат и искат заедно с вас да изберат не вашата част от пътя, а да бъдат заедно с вас, за да изживеят тази реалност. Това е може наистина невероятно приключение. Да видиш хората, които не наричаш свои ученици, стават личности. Доктор Узунов ми прати преди ден-два един имейл с препратка към един сайт, в който господин Величко Великов, наш възпитаник, реалният създател на ЧРБГ, не е някой друг. Пред едно, по време на едно интервю, се изказва за обучението, което е получил. Може да бъде щастлив, че той споменава средата тук. Мястото, откъдето е тръгнал. Хората, с които е общувал. Потърсете ги. Няма да можете сами да пробиете. Помнете, Византия е силна и лукава, съвременният свят не е просто да го превземеш. Ще ти трябват и съдружници. Изкушава се да ви представя една извадка от книга на Адам Кенеди, наречена пред принципа на доминото, взети цитати от тази книга и поставени в устата на доктор Аплгейт, психолог, и Рой Тъкър, един пройдоха, един човек, който със своите мислени веднага ще ви направи решение и това е един фиктивен диалог. И едва ще започна с мисълта на Рой Тъкър. Робърт Кеннет Аплгейт стана ясно, че ще не превъзпитава. Независимо дали ще да срещне съдействие от моя страна или не. Доктор Аплгейт. Ти не се състезаваш с никого, освен със себе си. За кого това? А тази борба е достатъчна. Не се сравнавай с хора, които по някаква причина са успели да стартират преди теб. Това е така. Ако Аплгейт беше по-голям, ще го гледам с възхищение. Но не можеш да се възхищаваш на някой готвене, което е почти на твоя. Ако наистина те превъзхожда толкова много, си склонен да свършиш с някаква смисъл от зависти и себеобразие. Ние идвахме от различни породи. Боба и ястреб. Идвахме от различни гнезда. Имахме различни навици. Той беше своеволен знак, златен, ожидал трофей, който никога не се е провалял в нищо. Аз бях просто един негов обект на въздействие. Доктор Аплгейт. Смятаното отделя от свободното си време, като те обучава, ще те накара да жадуваш всичко, което ти е липсвало. От тук нататък няма никога да бъдеш доволен от нищо, с изключение най-доброто, което можеш да получиш. Ратък. Но за това той грешеше. Никога не разбра какво значи да бъдеш програмиран за неуспеха. Не знаеше, че култивирането на вкус към хубавите неща отнема дълго време. Повечето хора биха заменили най-доброто един ден за нещо, с което са свикнали.
Аз произлизам от поколение хора, които са вървели след воловете и мулето. Копали се земята. Не са ходили в колеж и са яйно убивали в леглата, в които са се родили. Те правиха това, което винаги се прави. Но Аплгейт не разбираше това. Той беше мотивиран в посока нагоре. И не разбираше какво да си мотивира на страна. Доктор Аплгейт, всичко, което е красиво или върно или значително, е било написано през едно или друго време. Човек ще без да се чувства жив, да проумее за себе си нещата от живота, които не е знал. Всички тези гънки, чупки в мозъка ти си имат някаква функция, някакъв потенциал. Всички някакви окончания очаква да бъдат стимулирани. И всичко това е в книгите. Всичко! Целият свят е тук. Ако знаеш как да го откриваш, четенето не е бягство от живота. То самото е живот и създава живот. Рой Тъкър. Обичах да го слушам и вярвах на всичко, което той казваше. Но не може да го направя. Трябва да бъдеш сам, трябва да го искаш, трябва да, да бъдеш спокоен и уравновесен, когато си на семейство себе си. Всичко това не беше за мен. Аз обяснявах и се изведе, когато нямаше никой наоколо. Самотата и наказание за мен. Винаги е било така. Сега ще прочетем текста от него. Известният специалист по математическа статистика, Ван дер Ваген, съвременник, си спомня, че веднъж, когато бил още дете, баща му го накарал да откъсне на посоки стотина върхови листа. У дома те ги строили по ръст, като войници. Тогава бащата очерпал линия по върховете на листата и казал на сина си. Това е кривата на Кетъл. Литературата го пишат Кекле. А трябва да бъде на Кетъл. Когато я наблюдаваш, ти виждаш, че посредственостите винаги представляват подавляващо болшинство и само малци да се изисяват или остават по-ниско. Някога шефът ще ви побутне по рамото и ще ви пита: къде си? И ще ви направи така. Любим жест какво? Това означава куку. Я си богословен. Още една картина. Това е на последурка. Извадила си колата и върви и скъпина. Ето текста. Когато бил ректор за Харвардския университет, Джеймс Б. Конън наредил да окачат кабинета му плакат с костенурка и текст под нея. Вземе пример от костенурка. Тя тръгва напред само след като си извади колата и спочел като си гърба. Една критска мъдрост, където не получиш, върни се, където получиш, върни се. Рекламно послание на Медисън Агрин, естествено това, произвежда и запиши ектомасията и подаване на народните маси. И погледнете, изкуствата са консервативни. Те не търпят никакви лигари продукти към опит за авангардно изкуство. Унищожават. Всяко нещо, което създадете и няма стойност, ще бъде унищожавано. Тогава по-добре, не създавайте решения, които бихте осъдили от другите. Разбира се, ако имате критерии за стойностни и ценни неща. Тук, за да срещнем
мисълта, която е свързана най-напред с Хегел, а след това с много други включително представители на дизайна личности, които твърдят, че по-малко е повече. Но първоисточникът е Хегел. Не успори. Не е необходимо всичко да кажете, да направите. Само онова, което ще я развие пред другите, ваша идея. И мълчете. Това е смисъл на по-малко е повече. Слушали концерти от последните две години от живота на Майлз Дейвис. И щяхте да знаете, че сте слушали музика. И помните фразата, която французите казват. Когато няма звезди, истински таланти, ние измисляме. Индустриите трябва да печелят, за да продават. Погледнете цинизма, за който в своето интервю Аран Русо казва. Рокфелеровци са създали фондацията си движението жените да работят. Да не мислите от алтруизъм, както казва той. Не. За да печелят заплати и да се получават отбивки, за да печелят богатите хора. Защото парите отиват в частните банки. Федералният резерв не е държавна банка. Бундесбанк не е държавна банка. Всички големи банки в G8 са частни банки. А в Съединените щати Федералният резерв печата парите на държавата. И държавата, правителството, взема назаем. В толкова сложен живот живеем. Но ще посоча последния. С европейски произход, словак, Андре Вархола, Андже Вархола или Андрю Уорхол. Създал и дизайн, и музика, и какво ли не. Радвам се, когато мой съгражданин, мой сънародник, мой съекипник от тази сложна територия на Балканите се прославя на света. Другото, трябва сериозно да мисля как да се измъква от плато, където ухолно, според своите представи, живее, а в действителност е в плато. Ще приключа с следващото. Да. От тази позиция бихте могли да бъдете видяни по всякакъв начин. Но аз ще ви предложа само един. Той свързва два цитата. Първият. Мисъл на Иво Ливи, евреин, известен като Ив Монтан, гениален актьор, отишъл със средата на последното десетилетие на миналия век. Ето негово изказване. А кумир за женската аудитория. Бъжествен, страхотен, а като актьор не забравим. От години не ме напускаше една потискаща мисъл. Имах се за непоправимо грозен, глупав и беден. А сега чуйте думите на Пол Ретно, за Ив Монтан, за същия този човек.
Това, което ме удивлява от този човек, е, че той беше най-слабият измежду всички френски актьори, а стана най-добрият. Представете си колко старание, воля, усилия изисква това. Животът е мъдър, човешкият ум е гениален и той предоставя на всеки индивид да стане личност, при това заемаща висока позиция в своето време. Не се страхувайте да мечтаете. Не вярвайте на приказките на глупаци като доктор Стоичков. Той е футболист, но се опитва да знае всичко. Един отвратителен пример, като казва, че мечтите са безплатни, не му обръщайте внимание, мечтайте. И вече знаете защо. Мечтите задействат емоциите, засядат дясното полукълбо и създават условия да намерите структури, атрактори, които ще ви доведат към успех. Ако вие решите да станете страхотно добри творци, ще станете. Просто няма нещо, което сега да стои на пътя. Всичко останало бихте измислили вие. С това приключвам и ви пожелавам. Бъдете смели и се движете в този живот. Оцелявайте, поумлявайте, борете се и оставайте.